О, супер, Натан! Ти си моят герой! За теб винаги. Обичам те! И аз те обичам, Маринет. Натаниел! Как рисуваш? Какво? Как? Тези артистични творения обясняват защо не схващаш химията. Съжалявам. Отивай веднага при директора, за да му покажеш тези ужасно грозни рисунки. Тогава наистина ще съжаляваш. О, виж, Сабрина, това е той, като супергерой. И виж кого спасява. Марине. Явно си пада по теб, Марине. Дай ми го! Достатъчно! Натаниел, тръгвай! Художниците са толкова емоционални. Страхотно! Тръгвай, моя малка гума. Направи го един от нас. Писна ти да сломяват креативния ти дух? Злия художник, аз съм твой приятел и почитател на изкуството. Тук съм, за да те подкрепя, но не ти давам тази сила безплатно. Искам няколко неща в замяна. Само кажи, и са твои. Следващата група за проекта са Нино, Ейдриан и Аля. О, късметлийка си! Както и Сабрина с Клоуи и Маринет. О, горкичката. Госпожо, служете я в друга група. С Сабрина работим по-добре, като сме двете. Това е групов проект, а не концерт по желание. Оправяйте се! Много мразя да се оправям. Няма да искаш да се разменим, нали? И да съм с тези две ужаси? Не става. Но в почивката ще ти разкажа всичко, за което сме си говорили. Ти си страхотна! Забрави, Сабрина. Нямам време за глупави проекти. Освен това, имаш Маринет, за да ти помага. Няма проблем, Клои. Ще се справим. Не се тревожи. Всичко наред ли е? Да, Маринет. Тогава защо не искаш да ни помогнеш с проекта? Не е твоя работа, любопитке. Всъщност, след като съм част от групата Е. Спокойно, Маринет. Ние ще направим проучването и всичко останало за проекта, а Клои ще го представи. Така ще сме квит. Изобщо няма да сме квит. Вие така ли работите? Да. Още от началното училище, когато започнах да пиша домашните на Клои. И от тогава сме най-добри приятелки. Имаш ли проблем с това? Хайде, Сабрина. Сабрина, Клоуи само те използва. Не е нужно да правиш каквото казва. Истинските приятелки не постъпват така. Не само, че съм и най-добра приятелка. Аз съм единствената й приятелка. По-добре да прави каквото казвам, защото без мен е нищо. Е по-добре да нямам приятелки, отколкото да съм с теб. Както и да е, имам по-важни неща, за които да се тревожа. Косата ми е ужасна и Жан-Клод обеща да я оправи. До скоро! Маринет? Не мога да повярвам, че се застъпи за мен. Беше страхотно. Ами, да, за това са приятелите. Наистина си ми приятелка и ще е супер да излизаме заедно и да имам нова приятелка, която ще ми помогне за проекта. Ще си прекърваме страхотно. Ще кажем на госпожа Менделеев истината за Клоуи. Звучи добре, а? Звучи супер. Да! Ще се видим в библиотеката, приятелко. Как така няма да свършиш моята работа? Маринет е права, не съм ти слуга. Това не съм го казвала. Но Маринет не си е купила супер сладка барета от Габриел, а аз си взех и мога да ти я заема. Извинявай, да не би да искаш да я подкупиш с шапка, за да ти остане приятелка? Наистина много сладка шапка. Това ще ми стои страхотно. Не, извини ме, но да не искаш да подкупиш приятелката ми с домашно. Косата ми! Моля те! Плак, извади носите!
Вятъра ми прошепна, че си отвята от много кофти ситуация. По-малко приказки, повече действия! Този приятел е доста креативен. Къде изчезна? Не знам, но със сигурност умее да илюстрира нещата. По всичко личи, че злият художник те е нарочил, Клоуи. Знаеш ли защо? Не, всички ме обожават. Да, защото си очарователна. Да, Калинката каза, че съм очарователна. Искам да си направим снимка. Това не беше приятно. Аз изглеждам страхотно, но ти не си се усмихнала. Да направим още една. Съжалявам, не излизам добре на снимки. Явно някой си има фен. Да, супер! Какъв е проблема? Защо се държиш толкова странно? Хайде, трябва да признаеш, че е готино някой да ти се възхищава. Сериозно ли? Писна ми, хайде! Шегуваш ли се? Ами ако злият художник е нападна отново? Добре, ти остани. До скоро. Как така доскоро? Искам да кажа, че ти си този, който иска да я пази. Аз не съм ти нужна, така че до скоро! Калинке, ще ми пишеш, нали? Съжалявам, Тики, но Клоуи наистина ме побърква. Успокой се, така няма да стигнеш до никъде. Трудно е да съм спокойна, особено в училище. О, майчице, Сабрина, проекта! Май си имаш нова най-добра приятелка. Това си ти от библиотеката. Какво правиш тук? Само исках да те видя. Добре, но защо нападна Клоуи? Защото е зла и самовлюбена. За това си прав. Смяташ ли да ме нараниш? Теб? Ти си Маринет. Красива, сладка и перфектна. Не бих те наранил. Еха, това е много мило. Благодаря. Аз дойдох само да те поканя на... днес имам рожден ден и искаш ли да дойдеш на партито ми? Не е най-добрия момент. Виж, аз имам да правя проект и трябва да се обадя на приятелката си, за да се видим и да... О, моля те, Маринет, ще сме само ние двамата. Добре, това съм аз. Харесва ли ти? Страхотно е. Толкова много, че ще дойда на партито ти. При едно условие. За теб всичко, Маринет. Няма повече да посягаш на Клоуи. Не понасям насилието. Само и единствено за теб. Среща от лявата страна на катедралата. По залез. За какво мислиш, Маринет? Горкият Натаниел пада си по мен, а неговото друго лице, злия художник, ще падне на Калинката. Да, но как ще победим този сваляч, след като ще ходиш на среща с него като Маринет? Може някоя готина котка да се отбие на партито. О, Сабрина е такъв егоист. Остави ме да направя сама проекта. Боли ме главата вече. Ей! Черен котарак. Добър ли си в химията и физиката? О, тази котка има химия и физика в тялото си. Чудесно! Седни, коте! Сега направи го перфектно за презентацията. Чули това? Казах котешка шега. Мога да съм забавна. Да, много забавно. Но... Не може просто така да изчезнеш от тук и да ми звъниш, Калинке. Съжалявам, не беше правилно, но може ли да оставиш Клоуи? Трябва да пазиш друго момиче. Казва се Маринет. Голяма сладорана е, нали? Злия художник е влюбен в нея и обеща, че няма да нарани Клоуи, ако Маринет отиде на рождения му ден. Докато е разсеян, искам да го победиш. А ти къде ще си? Отивам на много важна тайна мисия. Ще се видим после. Ще се оправиш сам, нали? Моля те, това е лесна работа. Вече не си в опасност, така че до скоро, чао! До скоро? Ами презентацията ми! О, Сабрина, изплаши ме. Съжалявам, просто те чаках. Получи ли ми съобщенията? Да, получих ги и тъкмо щях да ти звъня. Така ли? Знаех си, че щеше. Сигурно де. И така.
Написах ти домашното. Леле, наистина нямаше нужда. Това е най-малкото, което мога да направя за най-добрата си приятелка. Благодаря, но не мога. Наистина? О, добре, но само този път. Супер! Ще работим ли по проекта тази вечер? Съжалявам, Сабрина, но имам много важна работа. Нещо много важно. Наистина, това е страхотно. Знаеш ли още кой използва това оправдание? Не. Клоуи! Явно не сте чак толкова различни. Сигурна съм, че очакваш да свърша цялата работа, нали? Не очаквам, наистина, аз просто... Не мога да повярвам, че ти написах домашното. Помислих си, че трябва да те спасявам от нейните лапи. Схвана ли? Лапи? Не се представих. Аз съм черният котарак. Да, аз знам. Ти постоянно спасяваш света и такива неща. Аз съм Маринет. Какво правиш тук? Този рожденик, с който ще излизаш, е опасен. Не се тревожи. С мен си в безопасност. Да, вече съм много по-спокойна. Но ще ми е нужна малко помощ. Искаш ли да ми помогнеш? Ами Калинката, не сте ли заедно? Тя е заета с нещо днес, така че ти ще бъдеш моята Калинка. Аз и черният котарак заедно в битка. О, страхотно, какво да правя? Вземи молива, с който рисува, госпожичке. Аз ще се погрижа за останалото. Създаваш прекрасна обстановка, но не искам да се разсейваш, момче. Но аз искам Маринет да ме обича. А аз искам чудотворците. Затова ги вземи. Иначе... Добре, ще ги взема. Честит рожден ден. Маринет! Благодаря, че прие поканата ми. Еха, толкова е красиво. Харесва ли ти? Виж това, защото сега започвам. Хайде де, сигурно се шегуваш. Съжалявам, не исках да те притеснявам, просто не мога да рисувам в тъмното. Вуала! Толкова си талантлив. Не знам защо искаш да използваш силите си да нараниш хората. Не всички хора, само Клоуи. Но няма да го правя повече. Все пак ти удържа на думата си и аз ще удържа на моята. И аз мога да рисувам, но разбира се, не съм толкова добра. Сигурен съм, че рисуваш страхотно. Мога да ти нарисувам нещо за рождения ден. Това ще бъде страхотно. Маринет, върни ми молива. Трябва да нарисувам нещо. Веднага! Не, ще го задържа. Черен котарако, сега! Маринет, ти работиш с него! Толкова съм глупав. Как можах да си помисля, че ме харесваш? Но ти си като Клоуи. Тормозиш ме, дразниш ме, подвеждаш ме! Стига! Сериозно ли? Защо днес всички ме сравняват с Клоуи? И си отменям обещанието. Клоуи ще получи урок, който никога няма да забрави. Ето, че ни обрисуваха. Буквално. Черен котарако, пръчката ти. Ето така, сега я разтегни. Чудесна идея. Да, гениална съм. Ще вървя. Работата на супергероите не свършва. Девойките са в беда, дамите чакат. Трябва да ги спася. После ще ми благодариш. Да му благодаря? Моля те, той на мен трябва да благодари. Щяхме да сме в капана, ако не му бях казала какво да прави. Да договорим за това. Ще му е нужна помощта ни за спасяването на Клоуи. Толкова съжалявам, госпожо, но след случката в библиотеката не можах да си забера мислите. Беше толкова травмиращо. Вижте какво стана с моята коса.
О, я стига! Кой ще се хване на това? Дори глупавия сешуар не може да ми развали косата. А? А? Черен котарак, ти ли си? Клоуи, къде си? Къде си се скрила? Толкова е сладко. Играем на криеница. В гардероба? Печеля, Клоуи. Намерихте. Роклите ми на Шанел, топчетата ми от Туполен. Ти си чудовище! Харесва ти да тъпчеш хората, но не ти е приятно, когато другите го правят. Нали, Клоуи? Нали? Ох, щупих ти топчето, внимавай с глезените. Я гледай, кой се промъкна като котка? Не съм се промъквала, дойдох си съвсем нормално. Каква беше тайната мисия? Ако ти кажа, няма да бъде тайна. В комиксите това се нарича кулминация, но ако я познавахте, нямаше да се мъчите да я спасите. Тя е лошата тук. О, не е вярно! Всички ме обожават! А? Внимавай! Светлината! Черен котарак! Не може да рисува на тъмно! Ясно! Катаклизъм! Заповядай, котенце. Топка и верига, с които да си играеш. Ей! За жалост, тези, които ми се пречкат, биват изтривани. Не! Черния котарак има чудотворец. Вземи го сега. Преди да паднеш, ще взема нещо. Калинке! Тази котка няма 9 живота! Късметлийски талисман! Подскачещо топче! Не знам как ще ме спреш с това, госпожичке. Отлично! Побързай! Без повече злини, малка кума! Да те освободим от злото! Хванахте! Чао, чао, пеперутке! Чудотворна калинка! Къде съм? Победихме! Не! Чудотворците почти бяха в ръцете ми, но ще бъдат, когато успея да ги взема. Ще управлявам света! Какво стана, когато Калинката и черния котарак пристигнаха? За да бъда честна, ще кажа, че само влушиха нещата. Дойдоха и обърнаха къщата, чупиха неща. Хвърляха подскачащи топчета. Подскачащи топчета? Надявам се да си прекарала добре с нощи, докато вършеше важната си работа. Съжалявам, Сабрина, но може да се видим днес в библиотеката и да работим по проекта. Късно е. С Клоуи ще направим проекта заедно. Искаш да кажеш, че ти ще го правиш? Разбира се, след това, което тя преживя. Впрочем, хубава барета. Да, знам. Клоуи ми я даде. Тя наистина е най-добрата ми приятелка. Клоуи, домашното ти по география е готово. Ей! Чух за приключенията ти с черния котарак. Изплаши ли се? Аз да се изплаша? Беше страхотно. Така де, ти си страхотен, така де исках да ти... Това кошмар е. Ами, добре. Та, какво мислиш за него? Беше ли невероятен? Ами да, но не колкото теб, разбира се. Кой би могъл да бъде? Ти си най-невероятният от всички. Значи, това е да?
Съзнаваш, че току-що каза на Ейдриан, че го смяташ за готин, нали? Той пипна рамото ми. Никога повече няма да си изпера якето. Момиче, по-добре се овладей емоциите! Чудотворна калинка.